И ето ги, дадох им шанс да играят двамата. И сега след 3, 2, 1, старт! 1-0 за Петко. Доспай се. Да. Ето го Бошко. Бошко. И това не е гол. Искаха да играят двамата и ги пуснаха да играят. Петко. Коли. Това не беше гол за Петко. И ето го Бошко. Сега тръгва с топката. Ето ги, те се бият на топката. Петко! Аут! Петко! Бошко тръгва с топката. Бошко! И тога дали ще е гол за Петко? Бошко я спаси! Спаси я Бошко! И това е гол за Бошко. Това май ще е втора загуба за някой от двамата. За сега са 1-1. И да видим това дали ще е гол за Петко. Бошко пак я взема. Дуспа! Дуспа! Каква дуспа, бе? Той падна сам, бе! Ето го Бошко, би дуспата. Бошко. И аут! Бошко изтърва дуспата. Ето го Бошко! Това е аут за Бошко. Ето го Петко. Петко. Аут. Ето го Бошко. Оп, аут. Ето го Петко. И аут. Ето го Бошко. Още са 1-1. И аут. Ето го Петко. Срещу Бошко. Оп. Сблъскаха се така. Ето го Бошко. Стопката. Бошко. Града. 2-1 за Бошко. Ето го Петко сега. Оп, аут. Ето го Бошко пак тръгва с топката. Това не... Давай! Ето го Петко. Срещу Бошко и това дали ще е последен гол за Бошко? Не, Бялко! След козата се чудожата.